Всичко започна през далечната 2010 година, когато станах случайен клиент на един продукт, който се предлагаше от човек на човек. Бях впечатлен от това, че в България се произвеждат три видални гъби и смесени се предлагаха като защита от онкологични заболявания. Като превенция приемах продукта в продължение на 3 години, като в последната от тях продукта по-скоро беше изчерпан, отколкото наличен. Предложих да помагам, за да го има не само за себе си, и за хората, които бях повлякал покрай себе си. Бях допуснат до този процес и в продължение на цели 4 години помагах и се учих да се произвеждат тези гъби в България. И така, около 2018 вече придобих смелостта и увереността и имах такива самостоятелни производства. До процеса на озряването и въвеждането в бизнес трябваха още няколко години и така COVID да спомогна, случи се и това. Въвлякоха ни в идеята по време на COVID, когато по стечение на обстоятелствата всички бяхме вкъщи и след вечеря на кухненската маса, вместо да играем белот или не се сърди човече, ние мислихме визия, стратегия, мисия, ценности и така започна всичко за нас. Всеки в семейството си имаше роля и отговаряше за нещо в процеса, включително и Бела, нашия менеджер щастие. Вярвам, че с хранителната добавка Невитал можем да помогнем на хората да живеят един по-пълноценен и по-здрав живот, защото животът е да се живее.